Ето ме, аз не съществувам, не изпитвам болка, не движа вятъра. Аз съм чудовище, което чака, което залага капани, което няма кръв, което няма нужди. Не мога да бъда заловен, не мога да бъда изяден. Аз съм чудовището, което празнува. Ето ме, което не съществува, което върви след себе си. Нямаме и никога не ме е имало. Аз не оставям следи. Нямаме. Аз съм невидим. Аз съм неуловим. Стъпвам в дирите на чудовището. Това са моите стъпки. Улавям чудовището в своята примка. Разкъсвам краката си с уста. Не оставям следи. Нямам крака. Аз съм неуловим. Аз не съществувам. Нямаме и никога не съм съществувал.